Не, не, тук не може. Защо? Как защо? А, изобщо не ме интересува. Абе, какво всички сте го зачекнали, той е Делфин? Значи имало дупки по тялото и концесионерът иска да се прави разследване. Да го изхвърлят някъде и няма какво да се занимавам повече с него. Подписваш се и да се ходим. Аре бе! Ако трябва и докладна ще пуснем в министерството. Ехо! Ние сме за аутопсията! А вие сте от? РИОСВ. Регионална инспекция по околната среда и водите. Хайде да го приключваме този случай, ще много внимание му отделихме. Тот човек да беше, разбирам, ама... Дали е дроп има на вода. Вода може да има само ако жертвата се отдали. Миналият път направих компромис, сега няма да направя никакви. Въди протоколите. Какво става тук? Какво правиш? Нали каза, че не е виновен? Това какво значение? Нещо трябва да стане. За сега ще си получиш само наказанието за неспазване на закона. Да видиш, че и ние сме хора, и ние можем да правим компромиси.